Браво! Мама, кок даде, Гледам, хайде. Кок. Браво! Хайде пак. Чита мамики. Матю и той ли ще спи? Таю спи. Луиджи. Айди Луиджи да спи. Да, иди спи. Таю Това е Чък. е кок. Мама, Да, казвам. качай. Готови, старт. Скача от дивана сега. Деде, ти казвам. Макуин ще гледа как става. Деде, казвам. Краля и той те гледа, хайде. И Макуин те гледа, хайде. И Матю те гледа, хайде. Луиджи. Чък. Всичките те гледат как скачаш. Хайде. Да. Да. Папа, мене деде. Деде мене. Чък е този. Тук. Той учи. Този кой е? Ди. Луиджи. Тай ти, тай ка. Макуин е краля, да. Ти.